Студио Светло. История без думи. Що съм родил, che milost si budbari, na che upravmande, taj vas del manu pre. Što sam rodil, che milost si budbari, na che upravmande, taj vas del manu pre. Vitena kafanda pai, vitena kafana ya, janav ki man sarsan urodel. Vitena kafanda pai, vitena kafana ya, janav ki man sarsan urodel. Що съм уродил, ki milost si budbari, na kel upravmande, taj vas manu pre. Što sam urodil, ki milost si budbari, na kel upravmande, taj vas manu pre. Vitena kafanda pai, vitena kafana ya, janav ki man sarsan murodel. Vitena kafanda pai, vitena kafana ya, janav ki man sarsan. Moj Canko, ajde. Ajde, babuško. O, Bože, благодаря ти се. Отвори очичките, видим ли? Отвори очичките, видим очичките ти. Да те водим на Грими ТВ. Най-модерната дъщеря, че си. Най-модерното злато, че си. Не искаш да орикаш? Ще те чакам. А? Хайде, смей се малко. Хайде, смей се малко. Леле, какво физиономия правиш ти? Леле, айде. Отвори очите. Отвори очите да види баба очите ти. Одо, принцесо. Айде, злато, ти си най-послушното дете на баба и на дед. Чакала си баба и дядо да си дойдат. Да се родиш, чакала си сега и да те изпишат. Нали саската и кърпички. Най. Еми той къна завижди сме. Леко. Da, muzica che Aka te si функция, кия потарка. Я търпих. На свим пих. Сила. Керо пияк. Не е гурче само да се паднали са болните човек. Гатите потухели. Повечето, да. Не е нормално. Той държи до 2-3 дена. Ще държи един месец. Каква? С нощ не сме ги надвърли. Значи, потрапите врава въка, че гелки ни ури. Тие розовите къде са? А шайте на орик ви опижа, не? Паднали са. А се пише с едно 24 часа.
То не са минали Златенце. колко? 10 часа, 15 часа. Бабушка моя. 10 часа. Те са Злато още. мое. Боже, Била котара харни па им дадете браво. О, Боже, Боже, Боже. О, Боже, Боже. Кава потнико, Марос или Не, не? ингиш јас. Всичко си ли? А тут потнико сито? Да, кој би бојто, да. О, Златенце. А тут аз съм тега пасало. Ето, вилки перми. Ой, Златенце, Златенце. Е, така искам да чудим краката, що ме става. Какво да преживам? Дам си детето. Какво вика? Какво разказваше пастора? Ние нямаше такъв стран. Нема, баб, нема Злат. Що ми плаче детето? Нарушаваме ти тук спокойството сега. Нема, баб. Нема, Злат. Я да видим, я тук какво е. И аз той пиленце. Нема, бабушка. Нема пиленце. Отиде затваря вратата. Разбери сега. Ла чекай, ням ги не похапором реманата. Кандел пускам да знак голем. Вон канделин ги трупила кандел. Кога рази? Четвърт? Не. Най-хубавата гривна има веселка. Леле, каква хубава гривна сега баба носи на веселка. Олеле, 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 олеле. И хубави неща баба носи на веселка. Олеле, пиленце, олеле, Златенце. Това не е нашето. Олеле, отворила си очичките хубавите. Олеле, моята Златенце. Алеле! Папам това чипамо носленце. Папам това чипамо носленце. Три са лендикамс. Медикам кията ти ще браво, ти сте потраи капс. Нема бабичко. Нема баб, нема баб. Не искаш да се обличаш, маймунче. Не искаш да се обличаш. И ти не искаш като Лео. Нема баб. Нема Злат. Нека снимик, нека да го види. Нека снимик. Kad kad sam imao kod te kaj se stola, Нека ама... сте виго до ти, пашалист. О, Боже, благодаря ти. Именно народа, видите, лека сними сами. Благодаря ти, Исусе, за този дар, който си ми дал, татко. И за силата, която да отиваме и да се връщаме при моята кралица. Роклята е пристигнала на прографиника в Мърчингаля. Бучка. Айде. Айде, графиня мой. Дар от Бог. Оливи, спросен от Бог. Боже, благодаря ти, че чуваш молитвите. Благодаря ти, Исусе. Ей, пръц! Ей, пръц! Кате бучил кердинека? Не, коярки на воца, ги века виждам кате на во. Нема бабо, нема злато, айде, айде. Готова си, нема да те нарушаваме. Нема бабо, нема рожба, айде, айде. Хвърцаш рожбичко. Ти го че тръгваш, бе? Нима беше мъчи. Кога свършва? Свети. Ман, на вас. Да не ти затвори, Слушай мама. музика, говориш? Не, в смисъл, викам, че си такова. Да, на или ти затвори телефона. Ще чути. Ти направо стигаш да ми почваш. Окраса, no? Да. То, аз да те кажа тук. Иска, че видим да свършим окраса най-късно. Не може някой там да ти видиш, мога да го... Къде е рупичка? Те сме идва с мен, ти що? Че с миниците го чекарам при малко ти да ти тук. Аз че карам тая посока, той ще Отворила ти хубави очички. Добре, това вече. Не, утре вечер това ще видим. Че искаш по друго. Отворила ти хубави очички. Няма да спим. Моята веселка. Внимавай да А не знам дали да няма са... някакви звуци. Тие са нашите.
Я слагай там. Ти затвориш телефон. Ние звънахме вчера, искахме да... А не пренете чаво, най. Чакай малко. Че ти звънкаме след малко. Да. Виж после... Бутичка. Бутичка. Ама не знам какво е, нищо не съм. С нощи Лелята съм обичала, не съм можела да облечем от роклят. Сега тебе, принцесо. Принцесо. Да. Не мога. Сега вече никой няма да ти нарушава, като се разбираш. Айде, баба, айде пандала, като те свалко не ме скъл. Айде, баба. Дебеланке! Дебеланка, сладронко. О, Боже, благодаря. Я дай сега обувките, лекичката. Направихме ли такова? Аз не хълца, мам. Мамо, хълц. Изпинала си го. Може да отядем? Не. Тири-ри-ри-ри. Тири-ри-ри-ри. Кой е хълче? Кой е хълче? Млаки ще ръкав. Памел. Ти си слагаш това? Памел. Айки дико розова канака, покажи как дико парно. Не, стави са магите част. Памел. Кале се разумне, нали? Къде той е при, къде съм го служил? Чантата къде? Нема, баба. Дал се май на баща. Да. Съм ти говори нещо, не е му да взема нещо тук. А у колата, какво ще сложим или ще различни неща? Нема от дялото й. Ама ще сложим отзад? Ама? Ой. Айде. Нема. Моята кралица е готова. Айде, баба, айде. Не. Леле, моята кралица, Боже, Чакай, чак. Нема да тих. А не, Тиха хълца. дай да пия малко вода, не може ли? Айде, Леле, дали сте още гладна? Колко грама я, дъщеря? С това? Папала и всичкото, дъщеря. Почва да се бие сега, гледай. Айде, ставайте. Нема, баба. Къде е випката? Дай малко да. Випката и къде е Памел? И аз там да това ти випка. Нема, баба, не. Айде, златенце. Айде, перла моя. Леле, какви хубави очи има. Моята перличка. Я стой да видим. Айде, Измия, мама, изпъкни. Стой, бабо, леле, важи си букали. Оле, кочо прави? 160. Браво, Ланки. Тя също татко си 160, ама казват всичките, ще приличаш на мен да спи тумбата. Чакай, що нас спи. Айде, така искаш да я изкараш, после че сложим онова да обзиваме. Да се снимате, да се таковаме, айде. Взимай си дъщеря. Спрел да валя, айде, взимай си дъщеря ти сега. Да се снимаме. Айде. Елате само от тази страна да не снимам в хората. Ой, рожбичке. Айде, рожбичко. Ой, Каза рожбичко на своето. ой, кой хълца. Леле. Нема чай, нема. Дай малко биберонката, мамо, дай. Нема чай.
Ой, тя Леле, още главно. няма. Ора, шака баба. О, шака баба. Иди, вземи още едно кишече да го ти направим също. Иди, ой да ходи. Иди да ме Да ядем ли? Дай си жиромката, не бой не се. иска. Дай, приложи я. Чакай, довете ли пълно спотивате. Оле, клаби. Ле. Чакай, сега идва. Нема, баба, Няма нищо, она търпа, няма нищо. Преди колко време хабой халати нам 10 минути. Там има малко, дай малко там. Има 5 капки, може да и... Малко. О, мам. Да не е старото. Абе, не дай ти дърпа въздух. Има ли нищо? Ще дърпа въздух. Стига беше, окей. Със сълзира бе, човек. Не искам да служим сега. Не, човек, ако ще ви така. Ох, папам, това златенце, къде си имам? Леле, много големи ногти имам. Боже, благослови тая рожбичка. Пази я, закрили по всичките дни на живота ти. Може нека ангелите, които си изпратил в живота ти, да бъдат активни в нейния живот, да ги вижда, да комуникират с нея. Може нека вярата, която си й дал, нека да расте чрез нея. Хайде, няма да й дам, ти вземам лекото с нас и айде да излизам. Благослови всяка стъпка, всяка нейна крачка. Употреби я с мощно помазание. За славното име на Исус, нека да бъде проводник на Твоето хваление, проводник на Твоята сила и помазание. Извърши чрез нея множество чудеса, изцеления, знамения. Пара на дузи ентере. Изпълния с дух на мъдрост и откровение, нека да почива върху нея и дух на знание, Господи, за да работи с всяко изделие, за да изработва всякакви красиви неща, които Ти даваш картини и даваш образи и видения, Боже. Благодаря. На кое бебе сега се родило? Момиче, как се казва, знаеш? Сестричка се казва. А ти че я обичаш или че я биеш? Че го биеш? А хубава е? Много е хубава. Че папаш буските? Че папаш буските? Не? Какво ще кажеш за бебето? Айде кажи нещо. Да пие мляко? Има крава, пие мляко. Айде прави чао на бебето. Ти как се казваш? На колко годинки си? На 3. На 3 годинки си? Какво правиме тук на болницата? Дошъл да ви. Веселка. А Веселка, твоята сестричка? Да. Обичаш я? Да. Че я обичаш или че я биеш? Те ме обичам. А че я биеш? На време. Че я цункаш? Какво ще кажеш за Весел? Айде кажи нещо. Обичам я. Обичаш я? Браво. Айде прави чао на Веселка. Дай целувка. Браво. Кралдеш, Значи, когато трябва да ранча, това да опукаме не больше. Ако има кака там на леташ. Ако на месец тук е больше, значи ка накайва хеликоптер, най-къде па Кирил. Моя ръка, Весел. Таро хеликоптер. Така. Ще
Dajte ga na dol. Ajde, Čakaj da te digam. Dedi, ajde. Ja ne znam. Čerke, jak sam da ti krađeš. Ajde, ti mi ga htjeti, samo mi. Ajde, mama, samo tamo. Ela tu kapitać. Ajde. Ajde, da ne postoji. A, dobre, ajde. Evačite. Celutka me prijatno. Evačite, dajte, iša nastavite. Ajde, da ne pa. Ja sam da mamam kako. Ама си мисли ти в нея, после аз ще вземеш и снимай всички. А мальчотка там. Леле? Lele, трябва да жене ги кем. Марко, дикен ма, месено. Ajde da ne snimaš. Znači, maj meseno ti sešno ti vidi. Ajde, kaj si това па? Аз ще държим. Не бой си, дай. Не бой си, бе. Айде, брат. Дрежко? Чакай да си. Памела? И така, Памела. Я да ти видим сам. Който иска. Айде, Ама да... Не се ли после кука, ще направи свет на едно малко, като снимам, че после се изкупа. Ще му кажа, че бъде купа, балонки и излизали. Айде, снимай си, бебе. Баба, айде, най-лака. Айде усмихни се, при се хубава, мамуно. Ти? А, добре. Ajde da je, ela tu. Ajde Marija. Къде си Лазар? Абе, айде как така? Как дикпаш, ама? Вивиан. Марija, Памела, нашата да си ми превънете. ела. Ale kad te di kako nas idu pa. Айде, правителя ти бъда. Антата? С джингиби. Джингиби. Пепе, мама! Пепе, ела да се снимаме, аз ти се срещам. Ама как начал? Ама гърни. Te diža čotuška Ova je smjača da je ekmetica je beba. Da ne Svate nažanje u budke sjete samo ni Germanija. Микаел.
O самолети парада дума. Значи, самолет парада дума си бустро е купил на... И е бустро парада. Ние си масово лично. Da, mena e kakvi. Anche fa venite hauke, a canaca o samoleti parada дума eu buti ita всичко. Ми преча мази не мисма. Също бе, Ми преча. как е? Дико става принцу, да не Леле, Бобоко. Ми преча. Dede, tu că Stefan? Стефан. Говори? Видям те. Che boiate na Tardal. Аби преборя преча. Знам там ке чаве. Ми вака да му сопа че преборя. Acaba mandă-ți. Hai, bărz. Mena apă. Коси баш ли черна? Не, душка Tu n-ai пита ca să жените, не поменали. И Марио мане лайфо. Стисни, бабо, можеш? Коси баш ли черна? Трябва се моли. Верго, але на английски. Але вергиле те само. Hai camera, já sumi tu. Значи продължение ще има вкъщи. Чао за сега. Цяка дата чава това е. Сега. Maricho, mola te mandas que era se molito te propuso. A veces sabe comer no le na anglais que sale para que le ani. Ai, se que era se molito. Ai, te presentar ние ти благодарим за нашия безпросен дар. Молим те да благословиш нашето момиче, да изградиш в нея жена на вяра, да бъде силна, мъдра жена, която да се гражда думът, да расте в Твоя дом, Боже мой, Твоето помазание винаги да излива върху нея, да се граждаш думът в правилния момент и с правилните хора, Боже мой. Ние я предаваме днес на Тебе, защото вярваме, че Ти ще контролираш нейния живот. И нека това да не е единственото дете в това семейство, да има повече и повече да прибавиш, Боже мой. В името на Исус ние Ти я предаваме, защото знаем, че само Ти можеш да я пазиш, да я закрилиш и да я благославиш. И всички заедно казваме. Амин. Амин, амин. Амин. Принцесата Била. Te sigo pesando esa. Айде, айде. Не памеда не сти мисали. Дали, ето го бебето. Я ще го моля. Ачи. Кирил, ела тук памела. Ele porque tem que nem vai ser mais tempo de chás. Ачи мерка. Айде, ще ти има претензионента. Ще ти дойде дома tu mesmo. Е, са свако на Maria. Mas me que dite né do barulho bebê. Que deu a menina. Aqui que dá. Aqui a canati. Държи да имаме мислен пак, жал работна ги. Ама ще ли си? Venti, arena. Completa qual? Agaita. Todo. Estou pesquisando. Que leva Pensa querer canal que doce allo letra oggi di manga. A canaccia è oltre. Bravo na pipa. Айде, Райно! Айде,
Metam pe foto. Samo ono, samo Wir sind 2 bis 3 Minuten auf Tasche. Ja, ich verstehe. Что, трясочку по... Hayır, gel çıkar ben. Çektik mi? Bravo. Wow, bebek nein. Dani ko, bebek. Oh, bebek doi. Здравей, брат, седни. Пано, айде. Само тя иска снимка с нас. Само тя иска снимка с нас. Deixa muito bem lá do... Acha muito bem lá do... Dani. Deixa muito bem lá do... A prática dele. Работа е копа. Раз. Manito, si quieres, diga que lo van Да, с собака. Не само да ми света. Аз снимам дева. Айде, ма. Сен, айде. Хасане. Zaneovo. Si le treningo. Тети, тутка част от арочачи би ти. Еме, те дика част ако те. Добре, чекай, списал се теди. Михаил, айде, да се снимаме. Течо! Nimangesi. Što magama je tu na vas? Светло. Гледай сам Стефан. Стефан! Къде си? Ба, съм тук. Алекс, това е злата фамилия. Как е една технология? Тя взем така чор. Micaela.
Направо ранчо. Айде, кера ходи. Дай ги Това е така. Стой. Айде, ще би бях. Кой пе? Кой пе? Да, айде да. Айде да, папа да пее. А вие на къде? Айде, приятелушка. Айде, Сандо, Значи се да добре. Тихо. Тихо, че хора се събрат. Тихо, Ляно. Няма да ти папам. Снимила, бе. Стакала бутета. Калка е чула, ама не дикей. Не наместим Салим, найдите най-карело. Наиле? Мама, останали сте, мама. Чакай малко, сестра. С саковете, стой малко въздух. Какво да чакам? С саковете. Не съм чул. Да стоиш малко с саковете. Що няма как да излезем и ти помогна. Сандро, няма телефон да му говори. Сандро, ето телефон да му говори, мами. Welcome, baby. Ела, Дани, една снимка да седне Павел. Веселки е това тук стата. Я виж, Веселчо. Боже, нека наистина името и носи веселието, радостта в този дом и във всеки един дом, в който отиде. И когато дойде време да отиде Господи там, където е мястото, нека да бъде веселието в дома. Амин. Радостта в този дом. Да бъде Твоето присъствие, да бъде Твоята милост и Твоята благост, Господи. Благодарим Ти за този скъпоценен дар. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти за неща. О, шакана. Кенте вени баш шакана. Хайде, Жанко, ти снимим ти на Весела. клевато. Yes? Като не сте. Добре, айде. Я виж как си служа ръчичките. Дай да Като изкарам шампионка. Бизнесмен. Махи чулачето. Полихме. Ама сме каренге Да. Ох, какви са ми покаквам пукат. Леле. Гледай, Ранчето, айде, отивате на там. Кафе, шампуан. Ерики Кирил, Не бой се, не бой се. Абе, нищо казва.
Айде. Сонце, аз служи ръката на главата си. Те ще ама много е пердал, айде. Айде. Ама натам отивай, дей. Натам отивай на класата ти. Алелуя. Лили. О, Не стар да ме файн, няма. Става ново, е? Нищо не се види. Ой. Анго. Ама тя изведнъж, ама не би изведнъж се е такова гол. Тя няма още мускули. Как че няма направи така направо изведнъж? Искала да ходи при майка си. Файна, Или само ги да, Павел? Ги да. Айде, Дани, ти една крачка, половин крачка зад нея, Румунцо. чала в тумен. Ги да. Работи в тумен. Кеки можеш поставити. Оле, щастие мое. Как ли ското ли? Ей, баш вел дал картан. Чакай, кана. Сисянко! Добре, стои само на секунда. Не пак искаш да ядеш, ма? Вишенко? Хайде. Не така да. Айде бе, куме. Уведичи музиката. Айде, кумето, посрещаме кумицата. Значи, Бог да ги благослови, да ги дари, няма нищо, аз ще го дигнем. Да ги благослови тях с две близнета, едно момиче и едно момче. Сиамски. И Дани, Памела да се отчитат и те така за тях. Амен, айде. Ето при нашата кралица идват. Къде да ги оставим, Сандра? Значи тук ги. Айде, ето комичката Сандра. Айде, комичката, златна комичка си има. Значи сърдичко помага, много подаръци, така да си живеят с децата ми. Амин. Все така да им помагат. Айде, какво става, Точно гячвали на коте гор. Господи, благослови моята кралица. Кралица, букчала. Кралица моята. Ето вижте хора, какви ударни дал. Соски. Ангела. Амин. Сандрочка, молим те. Дали се пронисаш за Да живее безгрижно. Амин. Моля се да наиме. Да се научи Господи да ти служи на Твоите повеления, на Твоите закони. Да чува гласът ти, святи души, и да изпълнява волята Отче, който си на небесата. На Теб я предавам. Боже, знам какво си направил с Никита. Свалил си кафето. От все сърце я предавам в Твоите лаш. В името на Исус. Амин. Айде. Добре дошла за нашата веселка. Да сме весели, да смени постоянно. Айде да е жива и здрава, весела! Бог да я Да благодаря. радва всички нас! Ето. Много дрехи за весела. Само моди да прави за. Само моди. Добрата баба! Нашата малка принцеса. Подаръци. Я покажи, бабо. Хайде! Кала чоленте ли? Що имаш на геда? Кала чоленте? Айде, Светли. На, бе. Хале сте. Ай, така имаш. Ето ти балончета, колко много. Топ. Акате да те лем. Акате. Майка, чуте ли къде ли? Кала си да си стърти ли опет? Антони да качи не дата, хайде, вие за качи да паш. Готово. Чукате мари машина, че?
Къде цункем? Ето, аз ще. Кайте чус. А къде? Той ихава и двите. Кай го това. Айде, манито дечи вече. Ти нови неща има. Нови неща. Много нови неща има, Весела. Много. О, Пепа! Само мода ще прави весела. На всеки час ще облича нови дрехи. На всеки 5 минути, не на всеки час. Веселенка. Айде. Айде, Пеп. Това е една част, но от другата част по-късно. На по-големия празник. Сокала кирайки и внучкаки. Говори на български цигарини. Значи Бог да благослови нашия дар от Бога. Благодариме на моя Господ, къде ни е направил толкова щастливи. Обещанието е весела. И че кажем така, Господа я благослови дните на живота й, да я направи хвалителка, да хвали името му, да я направи мъдра, като Естир, да бъде като Рут, като всички жени мъдри, да бъде дъщеря ми. Днеска, айде. Ама след си ги изял. Бокали маскерия? Все. О, не. Ой, златенце! Ама вие ядохте? Ой, злате, Ала Керен го повтора, ако нема ги напътачал музика. Злате. И това снимила, че не си Принцесо. Лели, папам всичките. Дита. Айде, баба, айде. Айде, отвори очите да се къпеш си, златенце. Благословия Исусе. Вчера не знам ли като си Дай много здраве, татко. Моля ти се, пази я, закриля я, Господи, ти си ни я подарил. Моля те, Боже, навсякъде да бъдеш с нея и ден и нощ. Благослови нея, благослови родителите, Господи Исус. Дай много сила на бабите, да може да къпе свата лице, така да я къпе хубаво. А на мене много сила, много млеко да купим, ще отпапа всичко като мен. Много, папа, дъщеря ми, Исусе, благодаря ти за нея. Направи я мъдра да бъде. Като Естир, да знае, Господи, как да изведе народа си. Много мъдра направи, Божи. Спокойна е при майка си, при баща си, благодариме. Значи тя е най-щастливата майка й. Що е спокойна дъщеря и при нея. Господи, благодаря ти за нея, тата. Златенце, графиньо моя. Ти си моята графиня, пиленце. Ти си най-сладкото бебе. Видиме твоята. Видиме твоята. Ма ги палатилката. Знаеш как ме гледаше, дедо ми? Още ме гледа. На 20 години ще ме гледа така. Топинце. Тия крака, Исусе, да трича по пътя ти. Да трича, Исусе, да прави само добро да прави. О, бабо, злато. О, графиньо, принцеско. Ти си принцеса, бабо. Ти си дар от Бога, чено. Не се нервирай. Така е, ще безпокои ме. За това ще и се спи. Нема рожбичко, не. Дете му въда. Въда, оле, айде. Тя ява като сме си говорили. Още вече не е яло тогава. Да. Сме си говорили. След То 7 часа е било. 7 часа е било. Мама съм видела колко. Нема, бабо, нема. Сега излиза моето момиче. Майде чавка пак. Айде. Сега вече става. Сега вече. Ов, това носленце. Папам това носленце. Сега ще я изкъп. Толкова го отправи. Дете е халата, па ми отича по това. Готов? Браво. Имайте чудо пъти път мил. Чучу. Лелелелеле, графинята на Вава. О, колко си красива.
О, колко си сладка. Лево, завило лячили. Значи баба Яни слага топла вода и прави още по-червен. Тя и така си е червен. Ели. Оле! Ау! Казандапо, мой. Вы чардапе, Веселче! Веселка! Ме пинавка чинаска вас, качиндеме мира и най-гъцки разчепничка. Розбичко! Розбичко! Макрем Гледай какво си прави на коремчето. Те го гледай. Спокойно бе, спокойно. Оле, снимила ги, аз ми се дала сам. Камера телефон, леле, най-тъл, надара, Мария Дарай. Ето. Я сниме на кой Баро телефон. Мануш паши. На който те подесва. Не знам, не е мой. Тук има много телефон. Дей, весела, кой е тънал най-накрая? Айде, отвори си от цицките миски. Е, това не е твоя. Айде, веселки. Веселки, принцески, сладка. Отвори си от цицките, ма. Мързаливки. Стара цветя. Опа. Не. Леле, да, не, че изпусне. Мамо, снимай, не циска там, къде е белото ход. Не, веселушка. Аз ще слагам. Копай сме. Хубавицо. Ох, Боже. Дручето. Айде сега, кой става като бабичка? Сега става рабкиня. Чакай ни мангел. Полек. Леле, прибили се. Леле. Маша каша, тя се нама като бабичка. Оле, той е моята бабичка. Нема. Айде, вешела. Оле, Боже. Дишай, бро. Нема, бе, Ченко, нема, бе, татко, нема. Айде. Сега готова си. Готова си. Жанелка жалила лакода. Готова си. Леле. Гледай. Тя слуша на татко си гласа. Готова си. И на майка си. Души майка си и едната й. Нема, бе, Веселчо. Лили, Веселчо казват на принцеската ми. Тя е Веселка. О, нема, бабата, как не си здрака, не ви любя, будь нервен може. Лю. Айде, готова си. И сега търси да яде. Айде, готова си. Леле. Нема, Веселчо. Айде, миске. Ако мангитарка, Нема, бабо, айде, готова си. Айде, златен, нема, бабо. Как се жали. Къде е бибата? Ето е там, дай. Леле, какво златен си ти малко. Толкова канама ги отехал. Гаси малко. Гаси печката, ще е снял вътре много топло. Готова е. Кралицата ни е готова. Кава канчи, бабо. Айде, Кажи, благословим речете, да сте зрели. Амин, Господи, амин, татко. Дай. Що тая бипа? Нема, Ченко. Айде. Оле, колко е гладна розбичката. Какво ще кажеш, Данчо, за дъщеричката? Да живе и здраво, Господе, благослови. Нека наистина да ходи в Божите пътища и това, което Бог е казал върху живота и нека наистина да се изпълни върху живота и ние да бъдем съучастници на това, което Бог е посял в нея. Мамо, какво ще кажеш? Господа благослови и всичко това, което беше казано на нас, ние сме в очакване да видим как се изпълняват пророчествата върху нея, които бяха изказани.
Алелуя, Господи, благодарим Ти. Най-дам на Дани, чао. начало се